Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Пак се връщаме назад в сезона. Съжалявам, някои въпроси са останали доста назад във времето, на които не сме отговорили. И сега се връщаме към стените, които мисля, че бяха засегнати по време на състезанието в Джеда, защото въпросът е от началото на декември, с снимки, които ни е изпратил Васил Милушев, и става дума за това, че беше прекъснато състезанието с червен флаг, при положение, че стените, поне от снимките, които виждаме, не изглеждат толкова много засегнати. Естествено, подтекста и изобщо идеята в всичко това е, защото трябваше да бъде прекъсвано това състезание, при положение, че едва ли не само рекламните пана бяха разкъсани. Истината е, че Майкъл Маси в случая директно рейс контрола има правото да прекъсне състезанието тогава, когато съществува дори минимално съмнение за възникване на опасност на пистата. В този случай специално ставаше дума за евентуално разпукване на системите Tech Pro, на тези защитни съоръжения, много модерни, които обаче трябва да бъдат в перфектна кондиция, за да бъде състезанието рестартирано. Защото те са от пластмаса, аз съм ги виждал много особени, в част от пистите ги пълнят с пясък, някъде има и вода, и не бива да се остави спукан елемент, защото при нов инцидент един вид се променя здравината на конструкцията и може да се пострада повече. Сега, това са доста условни неща, но от гледна точка на сигурността не бива да се правят компромиси. Сега, друг е вече въпроса, пак рейс директора по какъв начин, да речем, в Абу Даби реагира при появата на кран, който да изтегли колата на Латифи. Това беше един доста опасен момент, който би трябвало да бъде следва на същата логика, т.е. състезанието да бъде спряно. Нещо, за което говорихме при отговори на други ваши въпроси. Специално тук обаче, мисля, че не може да бъде упрекнат рейс директора в някакви неправомерни действия, целящи да увреди, примерно, интереса на един, да спечели друг от цялата ситуация, защото има ли спукване, дори да не се вижда така много ясно, защото, окей, паната отгоре са видимо разкъсани, но има счупване на самата структура. Щом има счупване на структурата, те много бързо мислят, че с един кран смениха въпросния елемент, после ги връзват с едни колани и нещата се връщат към първоначалната си форма. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.